Продължавам с видеото в Цюрихското езеро. Патенци, колкото искаш. Крещат ти лебеди. Много красиви лебеди. Ето на мен. Ето на мен. Патенцата. Страшно време. Виждат се църквичките и края на езерото. В където се влива река Лимет. И малко мрачно естествено. Наслаждавам на езерцето. Един от нашите хора, сега ще го попитам, дали има нужда от помощ. Да ви кажем някои от съюзите. Нека да се измери малко. Като спре, ще го попитам. Явно се прави тренера. Ето тук е някъде. Свършваме левето. Свършваме левето. Приключваме за малко, така се виждат някои